Така, добър ден. А, Искам да дискутирам днес темата свързана с ЦСКА, с най-великия български клуб за всички времена. А, Чудя се на следното, кой е собственик на клуба, кой ръководи клуба, кой има интерес от ЦСКА да инвестира в ЦСКА и защо всичко е потънало в някаква тъмнина, всичко е така скрито. Няма никакво ясно бъдеще пред този клуб, велик клуб. Днес изгледах няколко клипчета на ЦСКА в YouTube от наши стари матчове в Европа, както и в първенството. И така ми навлече носталгия към старите времена, където ЦСКА тогава и с проблемите си ни даваше радост. Ни даваше ни радост на нас всички привърженици на този велик клуб. Но сега, гледайки цялата обстановка около ЦСКА, не съм оптимист за близкото ни бъдеще. Ще минат година, 2, 3, 5 и армейската общност ще намалее като цяло с годините. Дори и да се възродим след 5 години, ЦСКА едва ли ще е този същия ЦСКА, който познаваме. Затова нека всичко да ни се казва ясно, точно как е. И нека, не знам, няма смисъл вече от обединения. Някакви фракции, някакви дружества, организации. Не знам какъв е изхода. Просто един вид не е казано директно, правите се сами, нищо не знаем как е, що е, откъде са тези заеми, кой ви е правил заемите, защо се е получило така. Никой не го интересува, май. Това е от мене.